Спрях да ви го показвам това олио от Окситан миналата година, защото го нямаше налично. Обаче, лимитираното олио с бляскави частички и бадем, което просто пръсна целия интернет и многократно сте ме питали за него. Ново е налично в момента в сайта на Окситан. Ето я старата опаковка, това е новата опаковка. На мен новата много повече ми харесва и между другото Окситан празнуваха 50 години откакто са създадени. Серията с бадем е емблематична серия за марката, има за какво, който я е пробвал, знае. Аз съм огромен фен на бадемовата серия, имам и обикновеното олио, което милото е просто на издихание. Обаче, освен това олио с бляскави частички, хора, имаме и спрей за тяло с бадем. Знаете ли колко време чакам това да дойде в България? Сигурно има над година. Наистина над година чакам това спрейче за коса и за тяло да дойде в България. Душ олиото също е продукт, който много харесвам. Той също е в нова опаковка и когато ги комбинирате душ олиото с бляскави частички и с спрея, повярвайте ми, ще се обръщат след вас. Никъде не съм срещала такъв аромат толкова приятно наситен, не натрапчив на бадем, както в Окситан. За лятото това олио просто е перфектно, придава много приятен блясък, без да стои натрапчиво, без да се размазва, попива добре. Чаках да ви го снимам това видео може би 2 седмици, защото нещата бяха изчерпани в сайта, но сега видях, че отново са налични. Цяло за това олио наистина се спукахте да ме питате миналата година. Ако решите да поръчвате, може да използвате моя код Кристин10 за 10% отстъпка. Съветвам ви, ако миналата година сте искали да го поръчвате, да действате сега, защото не знам колко бързо ще се изчерпат нещата. Хайде, чао!